от предизборната ситуация всичко е възможно. И тъй като има немалка част у нас, които са настроени положително под, така, принципно към Русия, за тях Газпром е Русия, те не правят някаква разлика и в този ред на мисли Газпром и нищо друго. Това е, според тях е най-доброто. Без да си дават сметка каква е в моментната така ситуация, кое е реалистично, ние нямаме полезен ход. И вероятността да загубиме само позицията, която в момента имаме при евентуален арбитраж, е много голяма, защото това, което трябва да бъде направено, се прави от страна на Булгаргаз от ден първи след 27 април, когато ни беше спрен подаването на газ. Всеки божи ден Булгаргаз чинно си изпълнява задачата от тяхна страна и пуска заявки към Газпром за Газпром експорт за съответно за деня, колко, какви количества така спрямо от договора ние да получим. До този момент няма никаква реакция. Дори от Булгаргаз са поискали да конкретизират има ли шанс да получиме, няма ли, за да знаем какво да правиме, но писмено да получим отговор. И мисля, че не е трудно да се досетиме, че все още се чака отговор на това запитване. Така. И в същото време трябва не знам каква доза наивност да прояви човек, за да смята, че не знам, преговори, разговори, телефонно обаждане, как да го, каквато и да е формата, че от Газпром очакват червения килим разпънат и чака нашите хора само да отидат и да им кажат, окей, утре ви пускаме газа. Нали? Такъв вариант просто дори в сънищата не съществува. Така моли, като реалност. Но за да бъдат удовлетворени исканията на, така, на една шепа хора, които те даже според мен не са толкова много, но крещат толкова силно, че изглеждат като много. Това е... Нямаме никакъв полезен ход и мога да ви уверя, 99% съм убеден, че до края на годината ние руски газ няма как да получим. Защото руснаците просто не искат. Ако искаха, те отдавна да са ни го пуснали. И всичките тези приказки, защото ние не сме плащали в рубли, няма. Между другото, няма нито компания, нито държава в Европа, която да плаща директно в рубли. Няма такава. С тази разлика обаче, че едните получават газа и тогава плащат. А ние сме от тези, които трябва да платим и тогава да получиме газ. Нали си давате сметка, че докато платиме и докато го получиме, така по трасето може нещо да се случи и да казват ми, ние няма сега да ви подадем газа. Тогава увисваме без газ и с немалко пари платени. Нали, кой тогава ще поеме тази, като нито една застрахователна компания не би ви застраховала подобна сделка. Нито една в момента.